което е много важно според мен, някой да бъде герой е да вярва в себе си. Оставя на страна своите нужди, за да помогне на другите. Смелост, това е ясно, че е смел, но трябва да е предан на една кауза и това, което прави, трябва да го прави с ясно очертана цел. Това, което прави, трябва да остане като финал. Мога да кажа какво не трябва да притежава, може би да не е такъв егоист, като са всички. Не трябва да може да се справя с ситуацията. За да бъдеш герой, трябва да бъдеш различен и да изпъкваш. Ако някоя котка се е качила на дърво да го спасти. Спайдърман, Батман. It could be Superman, I don't know. Ви сте бъд на първо време. Боте Васил Левски. За Васил Левски се сещам. Христо Ботев. Бойко Борисов. Всеки, когато постигна нещо, което си му е желал, малко и много се превръща в герой за самия себе си. Да, той всеки носи геройство в себе си. Да вижда около себе си и да разбира какво става. Yes, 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 yes.